говорим за шапки, поне сме на тази хубава тема. Сега ще надникнем, нали, ледени шапки в този случай, но сега ще надникнем в света на един вълшебен занаят, а именно шапкарството. За магията да моделираш с ръцете си и за щипката лудост, която трябва да носиш в себе си, за да можеш да правиш това, което обичаш, ще ни разкажат сега Ирина и Георги Сардареви. Да, в тяхната компания вече е нашия стажант репортер Мира Христова. Мира, към теб. Здравейте! Аз вече съм в компанията на Ирина Сардарева, която ще ни запознае малко по-отблизо с един от най-старите занаяти у нас, а именно, както казахте и вие, шапкарството. Както виждате, аз вече съм и с едно от техните прекрасни произведения, а тя вече е и до мен, за да ми разкаже какво всъщност ви вдъхновява да правите тези невероятни шапки. Любов. Любов към жената, към себе си, защото в край на краищата една шапка, това е един малък празник за всяка жена, така че ето ги тук толкова много. Има за всяка глава, за всеки поглед, защото в край на краищата жената трябва да примери поне 20 на шапки, да намери своя образ. Заповядайте. А днеска празнуваме 25 години от къща на шапките. Много, много бързо минаха тези 25 години. Не ги усетих, честно казано, защото това беше вдъхновение. Да, получих и някои награди през това време. Например, с тази шапка, като стичащия часовник на Салвадор Дали. Това беше шапка, която взе награда Златната игла. Ето тук последните 5 години ходя на едно изложение във Франция, където има конкурс за шапкари. От целия свят идват 60-70 шапкари, които представят своите шапки. За съжаление, тази година не взех награда, но предишните 2 години взех 4 години взех 2 награди, така че съм щастлива между толкова шапкари. Много съм щастлива, че къща на шапки продължава да живее. Да, и ето тук ще покажа наградите само. Ето това от Касат, първата награда за 17-та година, това за 2003-та българска златна игла и това 19-та година награда от Касат пак. Господ ме обича, защото синът ми продължава, стана шапкар и продължава занаята, той поиска, не го насилвах и две думи за него. Би ли ни разказал и ти малко за магията на занаята? Ами, тя магията явно се предава по наследство, както се казва. В смисъл, любовта дойде пак от работа с ръце и виждайки какво твори майка ми, реших и аз да пробвам и се оказа, че наистина много ми харесва. А да разбираме, че това са ваши творения? Да, аз съм се насочил по-към мъжката част от аудиторията, така че... Майка му изостави мъжете. Да, така че има и за тях. Виждаме и страшно много други модели. Предполагам, че това са от други кътчета на България. Нека разкажем малко и за тях. Реших, че всъщност празника на моя празник ще остане така много единичен. А исках да покажа, че в България може да се прави и да се продават шапките. И затова поканих и потърсих всички шапкари, които има в България. За съжаление, 46-та година в България е имало доста шапкари. Само дамски, например, в Русе 35, Варна 12, в София 18, само за дамски шапки, отделно за мъжки каскичиници. Обаче 47-та година излиза закон за незаконно забогатяване и попадаме под неща за буржуазното зло. И изчезват. Изчезват шапкари. В Русе няма един шапкар. Събрах тези три шапкари. Това е Белора, това е Варненка, която даже преди мене започнала да прави шапки. Сега и нейните деца. Белора, това е децата, които продължават да правят шапки. Съм щастлива. Така че ето вижте прекрасни шапки от Белора, от Варна. А от други места има ли да ни кажете? Само софиянци още. Заповядай, Мариана. Ами, добре, много благодаря. Ама, заповядайте, ето, Мариана. Заповядайте, вижте нейните шапки. Много искаме да ги видим, но... Само едно, Деси, ето това момиче... Към Деси и Сашо, моля да прехвърлим. Благодаря специални много. Специални поздрави от нас. Много Деси, благодарим. И ще се видим с вас, нашите зрители, веднага след краткото прекъсване.